Не мога да сме доволни с оглед на това, където показахме. Мисля, че при гола на Хърватия имаше фал срещу Руш. Това е. Ми за мен имаше дуспа, даже имам и белек ми остана от удара. За мен има дуспа, не знам защо не е даде сега. Шансовете за реванша какви са, как ги преценяваш? Шансовете пак са ни 50-50, отиваме, биеме ги там и това е. Какво да го мислим, мача? Видях, че днес ги не играха. Динамо Загреб, това е отбора, който очаквахте ли или по-слаб? Еми смисъл не са лоши отбора, ама ние ако играем на нашата игра, не мисля, че трябва да се преценем от тях. Това е. Еми, видяхте, топката вървя по гол, не можахме да вкараме, другата атака ни вкараха гол. За мен е чист фал, не мога да винеме Уриш, за мен е чист фал, следят си за дворичите. Много добре. Но е българска работа. Защо така в последния момент изпуснахте? Защото казвам и българска работа. Не мога цел мъж да доминираш и накрая получиш по такъв начин. Имаме ли шансове за реванш? Имаме, разбира се, че имаме, просто не знам. Надявам се да играем по същия начин, победиме. Но... Надиграхте ги много определено. Точно затова казвам, че е българска работа. Надиграхме цел мъж, играш добре и за 30 секунди на внимание, 1-1. Направихте много добър дебют в Европа. Тази последна минута вгорчи ли настроение? Определено не заслужавахме да победим. Резултатът не е справедлив, но и това го има в футбола. Има втори матч. Ние показахме, че може да играем добър футбол. И мисля, че в Хърватска ще се представяме добре и имаме своите шансове. Към момента Динамо се остава фаворит, но ние ще търсим своите шансове, ще търсим същата игра на реванша. Дано Господ е с нас и да успеем да продължим. Сета на опит ли попречи да реализирате положението? Не мога да кажа липса на опит. Ние в българско първенство създаваме доста положения. Случва се, днеска нямахме. Някой път от едно без положение вкарваме 2 или 3 гола. Днес имахме много положения, много ситуации. За съжаление ги изпуснахме. А в Европа е много важно без положение да вкараш гол. Надявам се в реванша всяка ситуация, която ни се отвори, да я реализираме. Според теб съдията повлия ли по някакъв начин? Не, сега малко съм изнервен след матча и може би ще кажа, че повлия. Нека да премине така един-два дена, да изгледаме матча, ще прецениме. Няма как да хвърляме цялата вина на съдията. По-важното в случая е, че ние играхме добре и показахме, че може да играем добре. Матча беше така, че ние трябвахме да спечелим този матч. Мисля, че заради съдия, според мен, не сме спечелили матча. Колкото чух, има и дуспа, една дуспа не е свирил първо по време. Аз от вратата не съм видял. И разбира се, имаше фаул. Те ме отнесоха двамата. Аз щех да я взема. Това не е нормално, да, така фал да не свири според мен. Тенденциозно да свириш срещу вас или смяташ, че чисто грешка направо? Не мога да кажа. Не знам. Твоята прогноза за реванш? Пак един на един не е толкова лошо. Не е лошо. Ние така ако играем, ние ще ги отстраним, гарантирам. Изненадаха ли те хърватите? Име, голямо име в Европа, но като че ли днеска бяха наистина по-слаби отбор? Бяха по-слаби. Мисля, с това, което показахме, бяхме и по-добър отбор. Надявам се да спечелим мача в Загреб.